Здравейте! Правя поредното си видео за моите цветя, или по-точно за част от тях. Имам си тук една изложбена част в ъгъла на северната тераса. Слагам си ги и ви ги показвам. Ето тук са сингониумите. Ето ги, 3-4 саксийки. Ето го дървото на живота, 2 бройки. И плектрантус, най-много бройки. Ако някой има нужда от тези цветя, обича ги, а няма в своята градинка или на своята тераса, моля да ми пиши в коментари, за да уредим покупко-продажбата. Иначе, пак призовавам, лайквайте, коментирайте, питайте, а може да ми станете и абонат на YouTube канала. На него освен цветя имам видеа с изплетени амигуруми, търлици, вълнени чорапи, а напоследък правя и майсторски класове как се плетат бабини квадрати, амигуруми, плетка малинки. Занапред ще има още много видеа. Приятен ден!